Какви тестове ще ми бъдат направени по време на бременността? Между 11 и 14 гестационна седмица е желателно да се проведе така наречения биохимичен скрининг на бременността, за да може да се установи какъв е риска от раждане на дете с вродени аномалии, например синдрома на Даун, синдрома на Едуардс, спина бифида и други. Също така в този период е важно да се извърши прецизно ултразвуково изследване, така наречената фетална морфология, при което ще се огледат в детайли всички органи и системи на плода. Ако се установи повишен риск от раждане на дете с аномалии, се препоръчва извършването на амниоцентеза.